Здравейте, хора! Така ще отидем да върнем шишето от лимонада, които пихме. За сега ще направим кратка пауза. Така, отмина паузата. Така, ето ни целият отбор. И отиваме до един магазин, при който ще вършим ето тези много хубави лимонади, хора. Ако ги видите някъде, препоръчвам ви да си ги купите. Те са на Беана. Са много вкусни. И като ги върнем, те ни дават смисъл пари. Те са на 2 лева, което значи, че ще ги върнем и ще ни дадат 1,50. Та ще направим кратка пауза за малко, защото имаме един проблем и трябва да се върнем до нас да вземем едни топчета и тръгваме. Да, готово вече тръгнахме. Така че... Така, ето това е Валю, Ева, Мариан, Венци, другия Венци, да, това също, той също се казва Венци, той е братовчет и двамата са кръстени на Войчо, ако не съм ви споделила. И така, тук взимахме круши и се правихме уж, че крадеме. Просто това е дърво за всеки. Взимахме оттам и си играхме. Взяхме още малки. Да, ето ги другите. Чичо, Леля, Батко, всичките сме тук. Ще снимаме видео с палатка ли там нещо ще правиме. Много хора, днес имаше пожар. Да. Но направо... Да, това беше твърдо опасно за снимане. И не можехме да вземем телефона, защото имаше полицай там и не ни давах. Полицай тук целя беше изгорен. Пълно беше, но нали... Не знам, може би имаше пострадали, ама нали не съм ги видела. Другите са тук, Валю ходи по мене. Да! Здрасти, здравей! Мариан се снима за втори път, ама Валю за първи път. И братовчет ни Венци за втори. Не, първи път му е май. Не, Мариана, не! Лудница е с нас, просто не мога да скучате. Гледайте ни. Тони, айде ма, хвърляй ги! Тони, хвърляй ги ма! Здрасти! Не. Ето вижте хора, аз съм Сева. Ето той нас! Ето ги. Сега тук зори. Ами... Бабо, да. бабо, спокойно! Здрасти! Та хора, много ни е яко на всички. Здрасти! Коста пъти! Тук. Така, много късно дума да ги правим на жената, да не ни направи някакъв проблем, може би. Та има и много хора. Та има много хора. Хора, тук сме сега. Искаме да върнем шефа. Не бе, брат, е спокойно, брат, си е буса. Не. Да върнем шефа. Ние малко така закъснехме. Е там върху коста ги. Така, ето тук има касичка. Реди, бе. Чакай, не моля да си вземе някакви дъки. А кой ще я взима сега? Е, този е нормален. Та тръгнахме. Направо така още е малко. Ти че не им допомниш, ще стигнем. Сигурно се. Така. Ще направим кратка пауза, защото
Добре, Някой се щупи крака и ще му помогнем, хора. Много ми е жал за този човек. Чакай. Да, помогнахме на човека, хора. Сега си тръгваме. Ходиме. Едно и също. Държат моето Еви. Между другото, да, направих и прическа и сложих същата диадема като моето. И такова. И сега си... в коментарите Меси и Роналдо. Роналдо много ясно. Само Роналдо. Само Меси, бокуци. Какво? Я изчезна от канала ми. Хора, е толкова. Меси, бук. Хора, след малко ще такова. Ходиме си. Цялата махала сме тук без тока не кара колелото. То се излишен. Просто идва при нас. Се закача се и говори някакви глупости, но не му обръщайте внимание, хора. Просто това е. Това е Венци, който носи Ева. Венци, кажи здравей на публиката си. По някой път и не... Му излиза тук. Това момче просто е ужасно. Ходиме си ние. И такова. Ще ви снимаме и следващото видео, където ще правим палатка или нещо такова. Ще измислим за какво ще снимаме видеото, за да ви хареса. И така, отваряте винаги се закача, правя някакви неща. Да, хора. Почти стигнахме пред нас. Вече стигнахме, т.е. Да, хора. Чао от нас. Ще има и следващо видео. Чакайте го.